Здравейте, днес ще ви покажем как се готви една шмикерийка. Шмикерия. Първо ще ни трябва банан, който ще ни послужи по-късно за гозбата. Гозбата. Да. Значи този домат взехме от Тилчо. Много хубав домат. Снимаш? Тук трябва да се направи за сос този домат. Сега правиш... Това е сос. Най-надолу седи. Така. Сега ножа не. Май. Така. Сега ще ни трябва картоф. Сега картофа. Който ще трябва... Не, чакай, само да покажем тук. Взехме го от магазина гризан. Кой е гризал? Някой не знае. Сега го режим хубаво. Шивай! Чакай, аз така моето ръче. Видео от земята, никой не е видял. Аз ще го нарежа, тук останало. Чакай. Трябва да ситни като стигава звезди. Так. То си го нарязах, хората ще задавят. Хоп. Като корен трябва да режеш. Лопаш. И слагаш в тавата. Много лъв. Слагаш тук. Сега трябва да се губим. Сега това е един лимон. Това е лимон. Който колегата ще го накълца. Трябва. Ще ви покаже. Защото да се види. Правиш ти. Режиш. Махаш и го изтъркваш. За да може да има сос. Протеини и енергия. Трябва да смахне машината, аз за ти помпя. Малко фертушка по маста. Сега чай малко. Дай манджото на тук я. Малко камерата обицува. Това е нашите гозби. Така, сега. Този лук е недолук. Той е от арбанаси. Може. Така, този лук е... Ето имаш много хубаво. Малко изгнил, ама нищо. Първо сега трябва да се нарежи на две рези. Чакай. Така, чакай се. Тоест трябва малко го убием, така ще хората... Ама те няма видят. Тайната на готвача е да опитва храната, докато я готвя. Мале, аз съм разрива. Мале, как ли ти? Чай сега. Мале, как ли ти? Не се смеяш, защото това е нашата гозба. Няма да се смееш. Как ли човек? Мале. Чай си, бе. Мале. Аз това червя. Така. Готови сме, малко капя. Сега. Нали оставихме... Сега подправките начукай. Да. Начукай ги с ръка. Снимай сега тук вътре, чай първо покажем какво има. Вътре има ягоди, билски мъди. Има и розово масло за аромат. Да. Това е от наши приятели от горни Лукани. Снимай сега тук. Подправка се прави хубаво много, това стане като красота. Стоп. Така. Сега трябва да накълцем банана, след това са подправките. Да, хубаво. Шивай! Опе! Дай моето момче. Така, стига толкова си. Чакай малко, бе. Виж каква... така. Сега можеш хубаво да ги начука. Сега? Подправките, аз ще ги сложа. Подправките, вижте. Снимай, моето операторче. Подправки. Слагай. Това е като най-отгоре за красота. Така е. Това на билско слагай. Хубаво служи. Аба я направи кисията, слагай моето. Не, те готови сме. Там е кошчето. Те снима там. И сега малко шибане. Чакай се, чакай. Първо трябва да ги понатискаме малко. Да се задуши после. Чакай, чакай. Дай сега, стига толкова, стига. Стига толкова. Така. Сега. Този кой... Чай малко го оправим тук. Ще го убим оператора. Дай, аз ще ме един път. Чувай моето момче, аз съм толчук. Чакай, не толкова чай. Така. Че хубаво смърди. Снимай. Стани малко тук, снимай отгоре. Снимай, Виж. Каква красота. Сега моето момче. Това във фурната за 30 минути става перфектния кашмир. Кашмир. Това е, как се кажеш? Шмикерия. Това е нашата шмикерия, много хубаво. Само че трябва отиваме и купим за 2,37. 2,37. Представи си, мой ядеш цял месец, че година. Аз имам да изхрана 5 члено дете с 106, 7, 8 лева, пак той му стига
За достатъчно време. Достатъчно време, да. Ние бяхме дебеле с bullshit. Ние бяхме дебеле с bullshit. И давайте нови идеи като коментари. Приятно гледане и наслаждаване на простотията. Чао!